Армиите на доброто и злото водят безкрайна война. Дали на бойното поле, дали в сърцето на възрастните или в ума на дете. Злото приема различни форми и използва най-злите методи. В наше време това се нарича просто ръката. Доброто следва пътя на Кимагури. Учителите виждат бъдещето и дори съживяват мъртвите. Легендата разказва за един войн, изгубена душа. Този войн е жена, дъщеря без майка. Нейната съдба е да наклони везните към доброто или злото. Тя е съкровище, което и двете сили търсят, защото тя е последното оръжие в тази древна война. Електра. Екипи, докладвайте. Тук Делта чисто е. Алфа чисто е. Браво също. Няма значение. Не можете да я спрете. Никой не може да я спре. Нея. Ако ти бях казал, нямаше да приемеш работата. Не трябваше да те наемам. Кой мислите, че ви търси? Сигурно си чувал за нея. Името й е Електра. Смешно ли ти? Тя е легенда, сър. Умряла е преди години. Така ли? Значи някой е върнал от света на мъртвите. Бауър, ако правиш това, което аз правя, ти създаваш много врагове. Имах лични охранители. Възможно най-добрите. Тази несъществуваща жена уби 14 от тях за половин час. Едва се измъкнах. 2 дни се крих в Монте-Карло и се чудих защо ме пощади. И тогава тя се върна. Бях пазен от ръката, от най-добрите, въпреки че те искаха да убият Електра, а не да ме защитават. Тя ги пречупи като вейки. За 10, най-много 15 минути. Дори не се замислих защо се измъкнах. И ето ме тук. Сега разбирам. Тя искаше да го усетя. Да разбера какво е да